Здравейте, приятели! Казвам се Стоян Спасов и днеска искам да поговорим за един мой случай, който имах. И беше много интересен. Младо момиче. Има много здравословни проблеми. На практика няма за какво ходи на лекар. Единствено, че има камъни в бъбреците. Излезнало нещо. Не, в жлъчката, камъни в жлъчката. И хората, докторите не могат да разберат точно какъв е проблема. Тя е непълнолетна. Там 16-17 годишна. Хронична умора, здравословни проблеми, хашимото, жлъчка, черен дроб. И когато тръгнахме да ровим кое е първопричината на създаването на проблема, оказа се, че като малка е чувствала липса на любов и родителите й са обръщали повече внимание на брати, отколкото на нея. Тя се е усещала много кофти от това, че не е достатъчно обичана. И работихме специално с баща й. Майка и баща й са разведени и тя го усетила много тежко, тъй като имало доста скандали преди да се разведат. И е било много болезнено за нея и те чувства, имаше много какво да работи с баща й. Работихме с баща й с много негативни чувства, които бяха останали специално с баща й. И тя обаче успяхме да направим голяма трансформация. Тя му прости и изчистихме проблемите между тях. И тя усети истинската бащина любов, както би трябвало да бъде. И бащината любов, бащата е силата и енергията. Тук беше много яко. После работихме с майката. Също имаше какво да се чисти, но повече беше за бащата при нея. И оттам, естествено, първоначално исках да я вкарам в регресия, защото тя искаше да разбере нещо в регресия. Какъв урок не си е научила от предишния живот. И първият път не можа да влезе в регресия, естествено, по класическия начин, по бързия начин. И после реших, че ще я вкарам в регресия и тръгнахме по бавния начин и класическия начин по-точно. И както и да е, излагах я, влезна в регресия. Оказа се, че урока, който не си е научила, в предишния живот е била мъж и е нямал семейство. Умрял, по-точно мъж, който е умрял сам и не е имал семейство. И това, в края на живота му, това много му е тежало. И се е усетил доста тъжен и е съжалявал за това, че нямал семейство, нямал деца. Най-вече деца са му липсвали. И семейство и внуци. И урока й беше от предишния живот, че трябва да работи за семейство и деца. И тя после ми сподели, че точно това цели в този живот. Иска семейство и много деца, което поне си разбра какъв е урока на предишния живот, един от уроците. И върнах в още един живот, който беше жена, беше на 30 и няколко, около 30 години и беше от богато семейство. И се ожени по любов за някой, който няма много пари, но в крайна сметка имаха деца, но тя не се чувства щастлива, защото трябваше да се ограничава от всичките неща, които се случваха. И както идеята беше, че намерихме първопричината на много от проблемите и чакам включване от нея да ми пише как се чувства с времето и какви подобрения има. Интересно, постоянно всеки изминал ден се изненадвам с интересни нови случаи и някои от тях ги споделям за вас, защото ми е приятно така. Приятен ден! Чао, чао!